Здравейте, потребители на VBOX! Съм Лили Ковачева от Велинград на 14. Всяка седмица ще качвам по едно клипче в VBOX и YouTube. Можете да задавате своите въпроси и да ми казвате за моите клипчета в Facebook страничката ми е там отдолу. Довиждане от мен, ще се видим другата седмица. Здравейте, потребители! Аз съм Лили Ковачева. Какво трябваше да кажа? Ще пускам... Всяка седмица ще пускам по едно клипче в VBOX и YouTube. И пак ще пускам. Baby, don't stop, everybody get up, put your money here.